Здравейте, днеска ще опитваме този филтър поне 3 пъти. Начаре. Имаме една секунда. Okay. Пак ми се падна това. What? При малко го питах този филтър и ми се падна също. Това е ненормално, но аре. Я. Това е стария хакер от 2000, не, ако някой знае, може да го правя повече пъти. Добре. Аре. А така. Пак ли, бе? Актера, се щупиш майката, бе. Ай, кажи нещо. Предния път ни се падна. Не знам защо, но... Това ли само може да има, брат? И ти по принцип трябва да се базикаш с мене. Опа. Нещо ново! Брат, това не знам какво е, но аре сега. По принцип рекас. Ой, спа. Умръсна ми, но айде, последен път. Приличам ли ти на момиче? Представи си, когато ти спиш, това да ти се появи. И това. Същия, бате. Аз съм... така просто, така, гледай сега. Тази жена се появи пред лицето ти. Ще ти бъде ли хубаво? Стой. Вместо да изглеждам на тази жена, бих изглеждал ето така. Казвам ти. През това време дай да го питаме това. Но... това не беше. О, госпожо, може ли до лавката? Не може, бе. Не ми даде до лавката.